Може би не си спомняте, но Пеевски изхвърли НАП и още 2 държавни агенции и взе цяла сграда в центъра на София, 6-етажна, за централа на партията си, за да я превърне в бункер. Искам да ви покажа това, което ние имаме като офис на Продължаваме промяната и откъде ръководим всичко, което се случва в партията. Огромен и изключително дълъг коридор, още по-огромна конферентна зала. Ето на тази стена с този екран правиме и медийните изявления. Тук са ни счетоводството, администрацията и всички документи, както и терасата за пушачите. Това е стаята за срещи, както и голяма част от TikTok видеята, които сте виждали, записвани от нас. В тоалетната няма да ви вкарваме. Тук е офиса на дигиталния ни и организационния екип. Кафето, водата и микровълновата. И много чаши, както виждате, и за вино, и за уиски. Когато има повече от 15 човека, тук са останалата част от срещите. И голямата ни зала за срещи, където заседава изпълнителния съвет на партията и се вземат основните решения, а през останалото време се ползва от всички срещи с над 10 човека. Имаме и склад горе-долу с размерите на стаята на Хари Потър. Както виждате, за да биеш новото начало, са ти достатъчни 6 стаи и не ти трябват 6 етажа. Само си помислете, ако цялата държавна администрация работи по този начин. 6 стаи вместо 6 етажа.